Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за или против електрическите автомобили. Електрическите коли вече не са екзотика от бъдещето. Те са тук между нас. Но струва ли си да инвестирате наистина за такава кола точно днес? Нека разгледаме плюсовете и минусите без излишни реклами и обещания. Всички хора започват от положителното. Аз започвам от отрицателното. Минусите. Да започнем с това, което спира повечето хора. Първоначалната цена. Макар и цените да спадат, качественият електрически автомобил с голям пробег поддържа една много висока цена спрямо бензиновия си аналог. Инфраструктура и време за зареждане. Ако всъщност нямате условията да зареждате в тази кола, със сигурност това ще окаже отрицателно влияние на използването на този автомобил. Зимата и пробегът. При зимни условия батериите губят капацитета си, което намалява автомобилността. Защо това е бъдещето? Защо пазарът се движи точно към електричеството? Драстично по-ниски разходи. Зареждането от дома на нощна тарифа е в пъти по-малко от зареждането на бензиностанцията на бензини добри цени, актуални с днешна дата. Минимална поддръжка, без смяна на масла, филтри, ремъци и свещи. Спирачките издържат изключително дълго време, тъй като има функция за регенерация. Благодарение на регенеративното спиране се позволява минимално износване на спирачки. Когато моторът спира колата и връща енергия в материята, дисковете и накладките издържат в пъти в хода. Удоволствие от шофирането. Незабавен въртящ момент, невероятна тишина и липса на вибрации. А хората отстрани могат да си помислят, че всъщност покрай тях преминава един космически кораб. Въпреки първоначалната висока цена, електрическата кола е дългосрочна инвестиция, която започва от ден. Електрическият автомобил изисква малка промяна в навиците, да предлага финансови спестявания, тишина и минимална поддръжка. Технологията вече е достатъчно зряла, а инфраструктурата я догонва бързо. Споделете в коментарите, бихте ли сменили бензина с ток още днес или изчаквате и защо? Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. Благодаря ви и до следващия път. Нека погледнем в бъдещето. Смифкон Drama Off.